първият учебен ден за годината. Какви са надеждите ви за младото поколение, за учениците? Младото поколение ще се развива само напред и само нагоре. Това е 100%. Вече има много нови интересни неща. Има електронни учебници, таблети, лаптопи, компютри. Нещата върват много бързо нагоре. Така като гледате учениците около вас, как ви изглеждат? Специално тези, които аз виждам около мен, е отлично, добре. В какъв смисъл как ми изглеждат? Като развитие, да, дали са радостни, унили? Аз лично тези, които ги виждам около мен, поне моите комшийските деца, ги набирам много енергични, много радостни, много така динамични. Помни ли са сега учениците от предишни поколения? Аз смятам, че всяко едно ново поколение е по-умно от предишното. А на какво ги учат в училище в момента? Предполагам на стандартните неща. Физика, математика, български език и най-вече възпитание и култура. Ага. А има ли приложение после в живота тия знания? Значи, примерно, една математика винаги има приложение. Човек, докато е жив, дори и след това. Първи учебен ден. Какви са надеждите ви за малото поколение, за учениците? Ами, огромни са. Те са нашето бъдеще, така че трябва да вложим всички усилия тези деца да бъдат добре обучени и най-вече щастливи и спокойни. А като наблюдавате първокласците около вас и учениците въобще, как ви изглеждат? Какви са? Ами, едни прекрасни, малки, щастливи дечица. С много голям потенциал, според мен. Не са ли унили? Не. Така, напротив, енергични. Енергични са децата, как? Страхотни са. По-умни ли са от предишните поколения, според вас? Ами, не мога да преценя. Всяко поколение си върви със своите разбирания, но със сигурност са много по-умни и по-напред. Защото някой казва, че старите поколения са учени повече. Не мисля така. Сега лаптопи, таблети, компютри, системи, мрежи и така нататък. Да, това улеснява живота и го прави много по-лесен. А на какво ги учат в момента в училище според вас? Ами не знам, аз отдавна съм излязла от училището, но би трябвало да ги учат на родолюбие, на добрина, на съпричастност, освен на всички уроци, които трябва да научат в училище. Ага, значи трябва да са и хуманни. Именно. Какво ще кажете на първокласците, на учениците? Първо, късмет. Това? Да са живи и здрави и успехи в учението. Ентусиазирани ли са децата? Щастливи ли са, радостни? Не бих могъл да ви кажа, не знам. Около вас няма ли да видите? Има, обаче не знам. Не знам какъв им е. Вие каква надежда имате за младото поколение? За младото поколение? Не бих могъл да кажа нещо със сигурност. Предпочитам да го запазя за себе си. Да не би да не сте много оптимист. Не, оптимист съм. Обаче не искам да изкажа причината за моя оптимизъм. Той е някакъв друг. А помни ли се сега децата отпреди? Във всички случаи, да. Да. Мисля, че те се развиват. Компютри, таблети, заради това ли? Абсолютно. А на какво трябва да ги учат в училище? В училище трябва да ги учат на хубавите неща. А вие на училище бяхте ли днес? Да, бяхме. И какво става там? Ми беше пълно с деца, с нови ученици. Госпожите бяха приятни. Какво ви казаха? Еми, казаха ни да спазваме мерките, там за маски. Ама кой ще ги спазва то? А, да, ясно, да. А какво ще учите сега тази година? Вие кой клас? Аз съм 8. И какво ще учите? Еми, аз ще уча технологии. Каква сте да станете? Фризьорка или гримьорка. Фризьорка или защо? Ми, защото ме бива с това. Да изкарвате пари ли? Да, това ме влече. Отправете едно послание към вашите съученици. Мили съученици, тази година бъдете колкото се може по-добри и бъдете душите на госпожите ви.
Анкетата е направена през 2021 година в центъра на София. Тя до някъде дава представа за разбиранията на определени български граждани за света, явленията и процесите около тях.